това, което следва, искам да кажа, ще го илюстрирам с един друг пример. Се отнася до това, че всеки читател започва да чете една книга с любопитство и не се струва, че любопитството е така водещия момент. И ми е много интересно това, че хората задават въпроса или си задават въпроса, дали това, което е написано там е измислено или не е. И в този въпрос сякаш се съдържа някаква особена оценка. Значи, ако не е измислено, то не е толкова ценно. Като че ли когато ти кажеш, ама ти си описал своя живот, значи ти не умееш да измислиш достатъчно. Така го чувствам аз, може би не съм прав. Но всъщност всичко от тази книга е измислено, защото самата история е измислена. И аз съм сигурен, че белетристиката харесва на хората по една основна причина и тя е, че измисленото там изглежда по-реално от реалния живот. И ние често казваме, ама то в реалния живот е като в книга, дали не става нещо като в книга. И поради това аз смятам, че една история може да се напише само по един начин. Това е защото същия сюжет друг човек ще го напише по друг начин, с други свои усещания. И сега тук идвам до това обяснение, то ще се опитам да обясня този въпрос. Дали в тези новели аз съм вложил събития, които знам от своя собствен живот или те дали изцяло представляват. Значи, отговор е категорично не. Но защо се получава тази илюзия? Като че ли те са такива? Аз мисля, че това е защото във всички свои герои аз проектирам своя собствен сетивен опит, своя собствени сетивни усещания. Ще ви припомня прочутата фраза на Флобер, който казва Мадам Бовари, това съм аз. Естествено, че не е Мадам Бовари, не е Флобер. Обаче тя е толкова живо и реалистично описана, че ние вярваме, че тя е една жива жена. Но защо той е казал това? Това е защото според мен той е вложил своите собствени сетивни преживявания и усещания в нея. С други думи, когато героите приличат на мен по това, как се чувствам, например, на брега на океана, как се чувствам, когато си спомня, че баба ми пържи пътлажан на двора. Как се чувствам, когато ходя из Варна по някаква тиха уличка. Тоест, аз вземам примери от книгата, нали, които са сложени там. Как се чувствам, когато пия уиски в бар. Всички тези неща, естествено, аз не мога да ги измисля от някъде други, те са някакъв мой сетивен опит. И в край на краищата, така и със сексуалното. Аз разказвам там нещо от моите сексуални сетивни усещания, но това не е моят сексуален живот. Моят сексуален живот е познат само на мен. И той не е интересен на другите хора. Обаче аз смятам, че сексуалният живот на моите герои е изключително интересен. И сега ще ви дам един отказ, в който героя, който е американец, разказва на разказвача на тази новела защо се е разделил с жена си и онези чувства, които го вълнуват във връзка с неговите сексуални преживявания. Новелата се казва Френска любов. И особеното в тази двойка е, че тяхният най-добър секс е френската любов. Между другото, термин, който не може да се преведе на английски, защото на английски френска любов означава друго нещо. Минаха години и френската любов винаги работеше. Но аз вече не бях на 26 и бях започнал да осъзнавам, че макар и заедно в френската любов, макар и едновременно, всеки от нас побесняваше от удоволствие вътре в себе си, без да знае какво точно става в други. Красъците и дишането, спазването на шията и гърба й ми изглеждаха като сигурни признаци, че тя е в състояние на екстаз. Но беше ли този екстаз същият като моя? Беше ли този екстаз сливане с моя, сливане с мен? Или беше поредното, ежедневно отдалечаване? Доколкото можех да наблюдавам себе си,
Отговорът се сменяше. Ту ми се струваше, че по-близко от това не можем да станем. Ту, че мога да я намразя със същата сила, с която я желая. Сега се съмнявам, че е било любов. Но ако не е било, означава ли това, че съм неспособен да обичам? Изобщо, можем ли да имаме едно мнение за това какво е истинската любов? Близост ли е или грижа за човека, с когото правиш секс? Каквото и да е, ние с Джорджи се провалихме и в двете. И тук той описва, че Джорджи забременява и има мъртво родено дете. И разказа продължава. За Джорджи това беше последния шанс да има дете. На мен ми беше все едно. Между нас настъпи примирение. И примирие, доколко цялата тази история с мъртворожденето приличаше на война. Потънах в работата си. Ти знаеш, публикувал съм вече 3 книги, имам студенти, последователи, но за сега най-силната емоция в живота ми се остава френската любов. Не се смей. За да бъде емоцията силна, тя трябва да не си прилича с никое друго преживяване. Не мислиш ли? С кого други, с коя друга жена бих могъл да преживея същите мигове на екстаз, на чужд екстаз, който ти е позволено да наблюдаваш в знак на върховна интимност, върховно допускане до някого, и който преобръща вътрешностите, въпреки че остава непостижим. Аз бях стигнал до най-висшата форма на воайорство, а това е границата на нашите емоционални възможности. Питам се, ако